Това беше най-голямия протест. Главният момент беше един странен момент на протеста, който се тълкува различно от властта и от опозиционерите. Сега вече прочутото звуково оръжие. Вучич, да, той сътрудничи с Запада, но обаче може би не на толкова високо ниво, на което се очаква. Лондон винаги на Балканите е искал силна Турция. И това и сега така ще бъде в бъдеще. Имаше много големи протести в Сърбия. За тях има различни противоречиви коментари в България. Можеш ли да ни разкажеш за протестите? Някой нарича това Майдан. Майдан ли е? Не е ли? Кой го организира и за какво става дума? Най-напред да кажа за зрителите от България, че трудно извън контекста да се разбере за какво става дума. Може да се каже, че март е винаги в сръбската история бил натоварен с тежки моменти. От последните 30 години ще кажа, че на 12 март беше убит Зоран Джинджич. На 11 март почина Слободан Милошевич. А от друга страна, 15 март е познат и от световната история като ден на не само унгарското въстание, и поради това бяха протести в Будапеща, освен в Белград, а и като момент, когато убиват Цесар, римския император. Така че датата не е случайно избрана и може да се каже, че това е най-масов протест в последните десетилетия в Белград. А той е предизвикан от страна на студентите на Сърбия, не толкова от опозиционните групи, защото опозиционните групи ги поддържаха тези протести, но все пак главните организатори, можем да кажем, се съкриха в името на студентите. Какво произлиза в Сърбия? Един странен феномен, че на 1 ноември се случи една трагедия в град Нови Сад в Северна Сърбия. Там беше случай, когато козирката на ЖП гара се срути и загинаха 15 души. След това започват бързо протести. Протестите не започват веднага в ноември, но се разширяват най-ще в декември. Иска се отговорност, кой е виновен и така нататък, дали има корупция. И в един момент, практически преди Нова година, и в училищата в Сърбия започват в някои школи да се приключват на тази нетипична университетска, как го наричат, революция. Разбира се, властта го нарича Майдан и от някои от руските медии го наричат Майдан, обаче за да е Майдан би трябвало да има силна подкрепа от, например, западните структури. А в момента може да се каже, че да, косвена подкрепа медийна го има от някои медии, но може да се каже, че това недоволство от властта, което предизвика такъв странен протест, няма пълната подкрепа на западните сили. И ако разберем геополитическия контекст, че Сърбия все още не е въвела санкции на Русия и от друга страна, че е извън НАТО, може да се тълкува и това като някой процес на
дестабилизация, обаче не от такъв обем, че да Вучич бъде отстранен. Това беше най-голямия протест и да кажа, главният момент беше един странен момент на протеста, който се тълкува различно от властта и от опозиционерите. Тоест сега вече прочутото звуково оръжие Да, или за масова ултразвук памет. пишеха. За ултразвук, Да. да. На видеята, което се вижда как протестиращите те почитат с 15-минутно мълчание паметта на жертвите на трагедията в Нови Сад, но в един момент се чува тласък. Звука не е особено силен, но предизвика се така, хората идват наляво и надясно, някои стоят на място и може да се каже дали е това психологически момент, защото когато е мълчание, а започват около теб да бягат и ти ще бягаш. Просто това е реакция на рефлексна реакция. От друга страна, мога да кажа, че опозиционните групи и даже неправителствени организации, например неправителствената организация Църта на български черта, която е много влиятелна, те анализираха 12 видеа и разказаха, че това е така наречен Vortex Ring Gun или Vortex Cannon, който е забранен. От друга страна, сръбските служби, сръбската армия, президента на Сърбия, всички това негираха, отрекоха просто, че е имало звуково оръжие и че просто това е теория на заговор и смяха даже такива идеи. Но опозиционните групи настояват на това да се разбере истината за това и епилога в момента е, че в оставка на правителството Милош Вучевич, който е председател-министър, изпрати писмо до руското ФСБ и до американците, до FBI, да разберат дали Сърбия използва звуково оръжие или не. Става интересна, просто един странен момент, но от друга страна може да се каже, че това вероятно не е така наречен звуков топ или звукова пушка. Говореше се, че това е от някои групи Active Denial System, така наречения, но просто доказателства за това трудно е да се видят. Защото ако би имало, американците са използвали такова звуково оръжие, имало би най-вероятно много хора, които би имали просто реакции в смисъл вътрешни проблеми с здравословни проблеми и така нататък. Сега просто говорят, че имало и такива хора в Белград, но все пак факт е, че няма жертви от този протест. И аз мога да кажа така като обективен журналист, че Вучич остава като победител в тази битка, но борбата още съществува и това е сега един нов момент, за който просто обединява различни групи, защото казват, ако не е звуково оръжие, тогава какво е? Тоест, дали е имало нареждане, дали е това заплаха към гражданите и това дали се е случило с одобрение на президента и така нататък. Така че в следващите дни вероятно тази тема ще бъде главно нещо, с което ще се занимаваме. Но Сърбия е в дълбока политическа криза
и президента Вучич предложи на 8 юни да имат извънредни парламентарни избори, обаче опозицията не ще такива избори, защото смятат, че няма възможност за справедливо представяне на хората и на опозиционните групи, така че трудно е да се каже какво ще се очаква в бъдещето. Проблема е в това, че учебната година е застрашена и в средните училища много гимназии не работят, факултетите не работят в Сърбия, мнозинството са в блокади, където има така наречените, не знам на български как да го кажа, на сръбски казват пленуми. Това е от анархизма термин, т.е. сбирщина на граждани, на хора, които искат да управляват с нещо, което сръбската конституция не го познава, така че трудно е да се разбере дали е това, което се случва в Сърбия, няма го никъде. Втория момент, който се случва е, че сега след трагедията в Македония, пострадали, които някои са и в Белград, се лекуват някои в София и в Гърция даже и така нататък. Някои хора смятат, че тези протести, вълна от протестите в Сърбия ще се наскоро превърнат и на протести в Македония по същата тема, защото имаме, както имаме трагедия в Нови Сад, сега имаме в Кочани в Македония трагедия и даже сериозни някои хора от журналистиката смятат, че може би това е и външна намеса, т.е. диверсия. От друга страна, други казват, че това е теория на заговор. Така че всички си имат свое мнение, но факт е, че в момента най-голямият проблем за правителството ще бъде как учебната година да се приключи, защото там, където децата не идват в училище, много хора имат проблеми какво ще стане. Все пак, как смятате, това е истински порив на недоволство на толкова много хора ли е, или действително все пак има някой, който канализира това недоволство? Вътрешна сила или външна сила? Понеже всички знаем, че не е лесно да се изкарат на улицата толкова много протестиращи. И за това, като наблюдавате, каква е вашата оценка? Истински порив ли е, или по-скоро има и такова насочване, така да го кажем? Разбира се, че има опити за насочване, мога да кажа, но по-скоро най-голямата част от тези протести са недоволство от това, че се е случило в Нови Сад и така нататък, но въпрос е логистиката, откъде и как и така нататък. Просто преди малко казах думата пленуми, която казвам, не знам дали въобще съществува в български. Има такава дума, да. Има такава дума, но не е много използвана. В сръбски въобще не я използваха, но от друга страна сега случва се това, че тези пленуми практически превзеха властта в университетите, където има университетите все пак имат автономия в Сърбия. Така че много професори, които са против тази власт, те са може да се каже, стават като първи против властта. И студентите, разбирате, просто някои и недоволстват, но има студенти, които искат да учат, даже и такава група се оформи студенти, които искат да учат, от друга страна студенти, които искат да са в протест. Блокирани са факултетите, блокирани са училищата и разбирате, когато имате такава ситуация, главният
обект на критика на властта идва към ректора на Белградския университет, който бил на посещение в Брюксел. Става дума за господин Джокич, ректора на Белградския университет. Просто имаме борба между изпълнителната власт и университетския, мога да кажа, болшинството на университета, което все пак има авторитет в сръбското общество. И от друга страна много хора са недоволни от това. Така че мога да кажа, че тази логистика, която идва, от една страна има най-вече протестите са, мога да кажа, една стихия, но от друга страна, разбира се, всеки от опозиционните групи и от външния фактор, те искат да имат намеса. Дали това ще успее и така нататък, ще разберем. Но в момента аз не виждам политическа артикулация, в смисъл да има, например, студенческа партия или такова нещо. Просто целта на тези протести беше да се види кой е виновен за трагедията в Нови Сад. Обаче сега ще има нов момент, използвано ли е звуково оръжие към гражданите на Сърбия или не. И така, просто е трудно да се разбере. Аз разбирам защо властта говори, че това е майданщина, защото ако е това така, има елементи и на това, честно казано, има елементи, които искат да бъде такова нещо, но от друга страна виждаме, че ако гледаме тези модели на Майдан, който започва, например, ние сме имали вече Майдан в Сърбия на 5 октомври, в пада на Милошевич, когато идват техниките на ненасилствената революция и така нататък, на Джин Шарп, който и в Москва е бил, между другото, когато беше референдума за съхранение на Съветския съюз. Така че имало е такива хора. Аз мога да кажа на българските зрители да запишат, например, с латинични букви Canvas, т.е. Canvas. Това е една сръбска групировка, която е много влиятелна, беше за такива Майдан революции. Вероятно те са в състояние да влияят и тук. Те са под американско влияние. От друга страна, виждаме, че когато се говори за това звуково оръжие, говори се, че Сърбия го е взела от Израел или от американците. Ние като държава взяхме френски рафали и така нататък. Така че трудно може да се каже, че Вучич е абсолютно човек, който е под натиск на някаква външна сила, като, например, Лукашенко или някакви такива подобни проекции. Тоест, смятам, че Вучич иска да прикаже тази ситуация като Майдан и има даже елементи на Майдан, но моето мнение е, че за сега това е все пак недоволство на хората, но не е артикулирано и поради тая причина няма силна опозиционна група, която това недоволство да го канализира. Това е моето мнение. Да, вие казахте, че към момента властта на Вучич не изглежда застрашена. Да, може ли коментар относно неговата политика? На български има един такъв израз да седиш на два стола. Да. Едновременно да се заиграваш с едните и с другите. Това ли прави Вучич? И всъщност, ако някой би желал да се намеси в някакви събития, примерно в Сърбия, или да се опита да сложи под свой контрол естественото недоволство на хората,
правителството, с какви мотиви би го направил? Да е по-послушен ли, или той, ако играе с едните и с другите и прави така, нали, точки пред едните и пред другите, може би нямат причина да искат да го сменят. Или всъщност какъв би бил интересен на евентуален външен фактор от една страна и как бихте определили самата политика на Вучич? Аз мога да кажа, че Сърбия и по-рано Югославия, ние тази политика на два стола, това е просто традиционна, да кажем, югославска политика от Белград. По време на Тито, вие знаете, че Югославия беше нито в НАТО, нито в източния лагер. Така че и тогава те са правили различни компромиси на югославски социализъм, така нататък. И след атомизацията на Югославия, по време на атомизацията, направиха се Хърватия, Словения като независими държави, но все пак Сърбия е най-голяма част от бивша Югославия и мога да кажа, че от вече 13 години в Сърбия Вучич направи консолидация на държавата и той практически върна в някои елементи от политиката на Тито. Тоест, това, което вие го казвате, да стои на две страни, но това не са на две. Той, например, разшири контактите с Китай до просто немислими моменти. От друга страна, той може да каже на руснаците, че не е въвел санкции и това е точно, че, например, нефтната промишленост на Сърбия е в руски ръце още. Към европейците той също прави някои компромиси, особено френското влияние е силно в Сърбия, традиционно. И с американците даже сега опитва се да направи нови контакти. Така, например, Доналд Трамп Джуниор беше в Белград преди 3 дена с Вучич, правеше на своя подкаст интервю с него. Така че за Израел вече говорих. Така че Сърбия наистина е уникална държава, не само на Балканите, мога да кажа, в цяла ситуацията, която е сега в Европа, когато от една страна се появява Трамп с своята политика, която вероятно ще предизвика една, мога да кажа, по-военствена Европа. Това го вече виждаме от страна на изявленията на Макрон и на други хора. И може да се каже, че въпроса на Сърбия става къде ще е Сърбия. Защото ако Сърбия е джоб, който така не е в НАТО, не участва в тези идеи към просто война с руските сили, какво да правим с Сърбия? И Вучич, да, той сътрудничи с Запада, но обаче може би не на толкова високо ниво, на което се очаква. Тоест, може да се каже, че мотивите на някои структури от Запада могат да бъдат, как ние казваме, дисциплиниране. Тоест, да той бъде по-кооперативен към западните изисквания. Значи, или ако се получи някой по-добър, да той буде алтернатива. Има и трети сценарий, т.е. да се Сърбия дестабилизира, като вероятно и Македония и целите Балкани, защото в едно военно положение, ако се радикализират нещата в Украина, в Молдова и така нататък, ако имаме една независима, икономически силна Сърбия и така нататък, това може би ще
е реално потенциален съюзник на Русия. Така че мисля, че има външни сили, които искат да дестабилизират тези неща. И в момента въпросът е какво по-нататък. Значи, до сега протестите говореха, че 15 март е ключовия ден и така нататък, обаче нямаше жертви, освен това звуково оръжие, имало или го е нямало. Друг ефект от тези протести трудно, че ще има. Опозиционната риторика е, че Вучич е против собствения народ и така нататък. Негативна риторика, но аз смятам, че Вучич, той има в момента пълен мандат и въпрос е как ще се постави. От това, което ви казах, че има контакти с екипа на Тръмп, смятам, че вероятно той ще търси някакви компромиси към американската страна, а от друга страна мисля, че интереса на Европейския съюз е Сърбия да стане част от тези прегрупировки и да просто повече сътрудничи по въпроса на Украина и така нататък. Така че просто това са някои неща, които трудно е изведнъж да ги обясним. Вучич е сериозен политик, не трябва да се подценява. Смятам, че когато казват, че да, той не е Тито, Сърбия не е Югославия, това е вярно, защото Югославия е била голяма страна от 20 милиона душ. Сърбия е по-малка, но все пак може да се каже, че Сърбия силно започна, например, да има военна промишленост, някои части от IT сектора се раздвижиха, строителството особено и така нататък. От друга страна, критиците на Вучич казват, че Сърбия има голям външен дълг и така нататък. Истината е някъде по средата. Но според мен въпросът е имат ли сили и тези, той е външни фактор, ако е от Европейския съюз, имат ли сили да просто да влияят върху Сърбия? По-скоро не. Да, докато говорим, една такава мисъл просто ми минава. Тъй като забелязваме разлика в политиката в момента на новата администрация с Тръмп, или поне в риториката, и в риториката на Великобритания и някои други държави, или по-скоро лидерите на някои държави, които наричат така наречените глобалисти. Възможно ли е този конфликт, разминаване в политиката, който се очертава между Тръмп и тези сили, примерно во главе с Великобритания, те да търсят определена дестабилизация на Балканите, не само по Сърбия, а като цяло, понеже казахте, че е възможно по-широко дестабилизиране на Балканите, не само в Сърбия. Възможно ли е в тази посока да търсим заподозрените, така да се каже? Да. Вижте как, моето мнение, аз може би няма да съм прав, но като човек, който, как кажем, искам да съм обективен, и между другото гледал съм някои неща и от историческа гледна точка, винаги на Балканите имало е поне две точки, където се запалвала Европа. Тези две точки са Босна и Херцеговина от една страна, защото там имаме сблъсък на ислямския фактор, на католическата романо-германска цивилизация в лицето на хърватите и от друга страна на ядрото на сръбската православна, да кажем, държава. Така че, например, Босна е една
точка, която също в момента идват голями тензии в Република Сръбска. Отново Република Сръбска може би ще има войска. И възможно е и сецесия даже на Република Сръбска от Босна и Херцеговина. Това е едната точка. Втора точка, винаги познато е на всеки българин, Македония, която е през векове практически чрез различни проекти деславинизирана, дебългаризирана и накрая на краищата направена на такава една точка, кръстопът, където влияние могат да имат почти всички съседни държави. И ако имаме такива две интересни точки, тогава винаги геополитическите интереси на Балканите трудно е да се между самите държави да се комплетират. И тогава външния фактор използва точно тези места за насаждане на някои конфликти. Така че мога да кажа, че потенциала на Балканите е имало и сега има за конфликт. Ако имаме интерес за разширяване, да се върнем на вашия въпрос, на разширяване на украинския конфликт към, например, Молдова, където имаме Приднестровие като проблем, много българи има в Молдова и така нататък. Сега идваме, или може би говорим и за Южна Бесарабия и така нататък, траклийски българи има. Въпросът е следния. Дали ще има една, може да се каже, раздяла на Украйна, за което говорят, особено от Унгария. Гледах тези, където казват, че Закарпатия било унгарска земя и така нататък. От Полша и Румъния също се чуват такива гласове. Ако има така наречен някакъв нов договор и десубективизация на Украйна, тогава може да има и на други места, даже и на Балканите. Въпросът е дали нашите държави имат сили да осъществят това, което би теоретически могли. Погледнете, България, например, преди 30 години, погледнете числата, колко имала войска, колко има сега. Значи, след тази, как кажем, атлантизация на войските, имаме намаляване и на хората, и на оборудването, а от друга страна конфликтите остават. Така че в момента нито една от тези балкански държави няма сериозна военна сила, да кажа. Може би Гърция, но Гърция все пак играе шах с Турция, така че това е. От друга страна, идват, вие видяли сте това какво се случва в Сирия. Протурските власти там направиха една, може да се каже, ситуация, която е леко казано неудобна за християните и за левитите. Има пантурски елементи, които виждат целия Балкан като част от своето влияние. Имаме турската агенция ТИКА, която е много разширена, например, на Западните Балкани и така нататък. От друга страна, казвам, обективно гледано, колкото и да говорим, че сме исторически били силни и сърбите, и българите, и други на Балканите, ние в момента сме
реално управляващия елит на София и на Белград, например, мога да кажа и на Букурещ, виждате какво се случва в Румъния с президентските избори, имаме един вестернизиран елит и имаме от друга страна, особено в правосъдието, много голямо влияние на този правосъдната власт е изместена от народа и затова в Румъния имаме това, което имаме. Така че може да се каже, ние живеем в един процес, където нашите държави идват към една невидима колонизация. Аз веднъж казах, даже в България, във Варна, казах, че африканските държави са минали процес на колонизация, след това е имало псевдодеколонизация, където са поставени някои такива диктатори, които са сътрудничали с бившите колониални сили, особено с Франция и Великобритания. Но сега вече имаме истинска деколонизация. Погледнете Буркина Фасо и така нататък. Значи, но африканците, те са знаели, че са колония и че са колонизирани. Проблема с нас, които сме исторически народи, сърби и българи, това е, че не можем да разберем как е възможно нашите държави да са държави само и да имат елементи на държавността, което е по-малко от това, което е било преди. И това всичко зависи от политическия елит. Защото, например, в сръбската съседска Унгария показва, че е възможно и в тези обстоятелства, даже и като членка на Европейския съюз и на НАТО, да съществува истинска самостоятелна политика. Така че, ако погледнете протестите в Белград, бяха протести в Будапешт против Орбан. Тоест, ако е Орбан съюзник на Тръмп, Вучич и Орбан имат добри отношения, тогава по-лесно е да махнеш или да ослабиш Вучич, отколкото Орбан. Така че може да се гледа и от тази точка като една, може да се каже, атака на тези сили, които като емблема, например, на тези протести разказват, ние искаме в Сърбия да съди за трагедията в Нови Сад Лаура Ковеши, която е от прокурор от Европейския съюз. Тоест, вижда се една, може да се каже, приобрюкселска инициатива. Аз поне го виждам. И от друга страна ще се търси и от България, и от Сърбия, вероятно, в някакъв по-разширен конфликт, по-активна роля на самите хора. Тоест, ако и има някаква военна обстановка, трябва мясо. Тоест, така, може би аз грубо казвам това, но България, например, никога не е воювала по такъв начин с някой, който смята за... Даже погледнете Втора мировая война. Значи, просто България не е имало под Сталинград, нито имало сърби. Значи, все пак знае се какво е било, но разказвам, че сега вече идват нови генерации, много сърби, българи говорят на английски помежду си. Просто друго е съзнанието. И ние сме сега повече вестернизирани, отколкото преди 100 години, например. Така, но от друга страна, истинските интереси на самите народи не могат да бъдат съвместими с западните ценности, защото
все пак може да се каже славяно българската тази цивилизация на Балканите, която идва и към Русия, тя е тук от Балканския полуостров. И може да се каже и Сърбия е част от тази цивилизация. Така че това е една борба между самия народ, който няма сили да направи един антиколониален елит, още няма сили. От друга страна имаме тези сили, които вече са запоседнали мястото, да така кажа, и в Белград, и в София, в Загреб и така нататък. И те, разбира се, са съюзници с Лондон предимно на всички. Проблемът е в това, че Лондон винаги на Балканите е искал силна Турция. И това и сега така ще бъде в бъдеще. Така че сърби и българи, колкото и да са имали в миналото проблеми, когато са били силни, сега в момента, когато имат отново турска заплаха и други заплахи, смятам, че трябва да се държат заедно.